В момента обаче трябва да вземем едно управленско решение в община Пловдив, защото миналата седмица в сряда имахме среща с премиера и с Кралев, министър Кралев. И стана много ясно, че по изискванията на УЕФА и на ФИФА, стадиони, на които могат да бъдат провеждани европейски или световни първенства, са чисто футболни стадиони. Което означава, че в варианта, в който имаме като етап едно на стадион Пловдив с възстановяване на пистата, то означава, че елиминираме Пловдив от домакинство на бъдещето, евентуално европейско или световно. Решението, което ние така се насочваме към него, е да изменим заданието за етап 1, но в което задание да бъде вариант, в който вариант да бъде само футболен стадион. Естествено, това означава, че община Пловдив трябва да се ангажира с изграждане на малък стадион за лека атлетика. Имаме там подходящ стадион за лека атлетика. Това ще бъде допълнителна инвестиция. Какво мислите вие за предложението стадион Пловдив да стане само футболен, така да се каже, и как протече срещата, на която бяхте? Ние всички клубове имахме представители на тази среща. Всички сме категорично против да се премахва пистата. Това означава, че все едно премахват леката атлетика от града. Град, в който има история в атлетиката и последните 10 години продължава да пише история. Габриела Петрова, Георги Цонов, Александра Начева. Не знам с каква чиста съвест ще го вземат това решение. Според мен има още доста неизяснени неща по казуса. Тепърва не се знае още дали стадион отговаря за футбол. Не е сигурно и дали наистина е задължително да се премахне пистата, за да се кандидатират, нали. То няма кандидатура, не сме приети, пък всичко под всяко едно нещо има едно ако и просто ние изразихме днеска нашата категорична позиция, че сме против премахването на пистата. От общината има и предложение, ако стадиона стане само футболен, на вас да ви направят нов стадион. Те ни казаха, че ще направят този, който е тренировъчен стадион до големия стадион отзад, в момента, в който се води Пожарникарски. Там да го направят, но госпожа Томова, която беше представител на клуба по лека атлетика Тракия, каза, че там по изискване не може да се направи 9-коридорен стадион, защото там някакъв друг проект имал, който заемал от някаква част, така че тя го каза това нещо. Няма как да се случи. Какви мерки мислите да вземете, ако все пак се стигне до това решение? Всеки един родител, който детето му тренира атлетика, и не само всичките клубове, почти съм абсолютно сигурна, че ще протестират срещу, ако има такова изобщо решение.